Добро утро, приятели! От покритата спирка на Княжево сме. Днес възстановиха движението на трамвай 5. Това беше първата мотриса, която видяхте на видеото. Надяваме се да си останат тук, да няма нови прекъсвания. Ето и новите плафони, които са поставени на спирката. Те са по формата им и видение по наше предложение на групата. Смятаме, че стоят изключително добре и че се връзват като визия с самия спирконавес. Тези не работят все още, за съжаление. Има много силен вятър днеска и оградните пана са паднали. Но да, ето тези работят и може да се види как изглеждат. Изглеждат чудесно. Ето един поглед по-отдалече. Да, нещата се случват, за съжаление, много бавно. Не по начина, по който трябва да станат на 100%, но когато се случват, определено си струват всичките усилия и време, които отделяме като група и като гражданска инициатива. И надяваме се скоро да можем да се похвалим и с ето тези в момента ниши. Но се надяваме някой ден да се отворят и да станат отново прозорци. 6 на брой, огромни, 2 на 2 метра. Би било чудесно. Ето го и билетния център, който ще се помещава ето тук. Тук все още виси кабел, тук ще има камера за наблюдение. Много е хубаво, че успяхме да се преборим и за още нещо. Трамвай 4, знаете, беше планиран да не стига повече до трамвайното ухо на Никола Петков, т.е. на околовръстен път. Слава Богу, това не се случи и трамвай 4 стига вече. Беше възстановен в предишния си маршрут. Също така, до тук идват и двата трамвая 5 и 11. Ето ги тук. Трамвай 11 е изключително важен за направление запад-север за пътниците. Така че няма друго разумно решение, освен това той да иде до тук. Княжево има нужда от добро транспортно обезпечаване. Трамвай 11 след 17 минути интервал. Ще видим петицата след колко е. Трамвай 5, знаете, че в момента към днешна дата е най-старата трамвайна линия в София, като цяло тя е и втората такава. Това е втория пуснат трамвай в София. Обслужва страшно много квартали и е най-натоварената линия. Не успяхме, за съжаление, да направим едно кратко видео да включим ватмана на първата мотриса. Но да, ще може да видим и на гърба лампите, които светят. Тук вече виждаме, че някои
Някой си е развихрил, някой артист. Я да видим какво пише. Уважаеми шефове на тази къща, дали се намира банята, кога ще работи? Да. Някой писал нещо неграмотно написано е. Но да, някой задава някакви въпроси, които не са не много логични. Наистина, кога ще работи банята? Да, и ние това се чудиме. Не мога да си обясня нещо просто защо това не да бъде изградено, а това да бъде възстановено нещо се оказва толкова трудна задача за нас в днешни дни. Някакси хората преди са имали капацитета и замаха да създават от нулата, а ние имаме проблем с това не да създаваме, просто да опазиме това, което имаме и да го възстановяваме. Не мисля, че това е много сложно. Живеем ушким в модерни времена, развити, а се сблъскаме с някаква невъзможност и с някаква посредственост при опазването на стари обекти и сгради. Тази спирка, знаете, че е над 70 годишна. Изключително красива. Тя няма аналог в цяла София. Това е покритие спирконавъз в Княжево. Както архитект Кръстев от групата ни разказа, тя е изградена като гаров перон. Самия спирконавъз прилича повече на гара, отколкото на обикновена спирка. И това е така именно защото потока от туристи е бил огромен, който тя е поемаше, защото аз помня това време, които се качват и слизат от Витоша. Ето тук имаше един красив продължение на спирконавеса, един красив покрит навес, който въртеше по цялото колело. Ето тук, така, до другата спирка. Да, ще отидем при нея. Това е последната спирка на трамвая. Тук, за съжаление, все още е в някакъв окаян вид положението, но вярвам, че ще го оправят. Спиркознака. Не мога да си обясня защо не беше сложен електронен спиркознак. Да, наистина това е последна спирка, но какво пречеше да бъде поставен един такъв? В крайна сметка тук се направи основен ремонт за много милиони левове. Колко е хубаво тук да се чуе отново звук от трамвай. Здрасти! Здрасти! Здравей! Те се седяха защитава на протеста. Да. Това е голям... Имаш ли против да си направил лайв в момента? Няма да те вкарваме в кадър, добре. Няма, добре. Добре, ще размениме няколко приказки, само няма да ги снимам. Вие по принцип по тази линия ли се движите? Насякъде. Въртите се, не сте постоянно. Да. Най-после да се върна в Княжево с трамвая. Надяваме се, ще остане тук, да не се спира повече. Дано. Ами, лека работа ви желаем. Говоря си с ватмана на трамвай 5, който виждате, дойде на последната спирка, слезна човека, сипа си вода
и прекрасната минерална вода. И сега ще завърши курса от трамвая обратно към съдебна палата. Ами, това е, приятели, исках просто да разменим някакви приказки с ватмана на мотрицата. Връщаме се заедно с нея на покритие спирко навес и оттам видеото ни ще приключи. Да. Говорихме си преди малко с едно момче, той е заклет фен на трамвая и понеже не е пълнолетен, е написал в профила си, че ще стане ватман като навърши пълнолетие. Хубаво е да има много такива хора, които са отдадени на тази идея, защото знаете, че железопътният транспорт в България датира от много години, той има много история. Ето това тук, покрай което минавам за втори път вече, е външна тоалетна. Много е тъжно, че при условие, че спирко навеса е проектиран да има подземна тоалетна, се налага на ватманите да ползват ето това нещо. Но проблема, знаете, свързан с това, че имота зад спирката е продаден от Йорданка Фандъкова в лицето на нейната заместничка. Този буферен имот, който е зад спирката, е входа към подземната тоалетна и именно заради продажбата му тези прозорци са зазидани от към имота, който е зад спирката. Общо взето всички проблеми, които имахме с спирко навеса, са точно поради една единствена причина и тя е, че някой отговорен, нали, в кавички, човек от Столична община е продал общинско имущество, което е сметнал, че не е нужно, и самия имот зад спирката, самата спирка е останала без нужната и инфраструктура за обслужването й. Изключително безотговорно отношение на Столична община. За съжаление, това нещо не може да бъде развалено поради давност, въпреки че само по себе си се е случило без решение на Столичен общински съвет. Но да, каквото такова, ние се борим от групата да направим възможното, така че тази спирка да си възвърне доколкото е възможно стария облик, с старите прозорци, да ги отвориме с едни красиви стъклени тухли и тя да има нужния светлинен поток, защото, честно казано, липсата на прозорци нарушила изключително много нейната визия. Ето тук вече има монтирани камери, това е много добра новина. Видеокамери за наблюдение. Време беше. По наша инициатива на предното възстановяване на спирката беше поставена една единствена камера. Ето тук на този стълб беше сложена една камера за наблюдение. Това е крайно недостатъчно, естествено, защото части от спирката се ползваха за тоалетна, именно защото няма тоалетна тук. Тази тоалетна, която ви показах, е единствено и само за ватманите. Ето и трамвай 11 идва, това са старите мотрици. Наистина е хубаво, всеки княжевец знае, сутрин да чуеш този метален звук от трамваите. Някак станала част от целия пейзаж тук. И беше много странно и тъжно, че беше изчезнало тук, защото това е основна връзка на Княжево с центъра на града, а и на много квартали и села. Знаете, Ладай и Мърчаево също ползват този транспорт, както и Овче купел, Павлово, Бъкстон и така нататък. Ето един общ план на спирката. Тук вече има хора, които чакат. Наистина красива постройка е спирко навеса.
И ето тук ще завършим с това нещо, което е паметна плоча от школата за запасни офицери, която беше точно до банята. Много е тъжно, че остана единственото това нещо от нея, но може и без това. Така че школата беше една от най-красивите сгради в София, смея да твърда. Просто беше изрината до земята. От нея няма и остана. Вече има един немски магазин на нейно място. Надявам се никога да не се налага да говорим по този начин за банята, за Княжевската минерална баня. Тя е най-старата баня в София на над 350 години. Така, приятели, благодаря, че има ранобудни хора от вас, които гледат видеото. Поздравявам ви. Завършваме с този финален кадър. Желаем ви от групата Светли празници и използвам случая пак да благодаря на тези над 80 човека, които дойдоха на нашия протест, защото си струваше. Ето това е заради което правим всичко, за да може Княжево да бъде един красив съвременен квартал, а не просто някакви покрайнини на София. Да не забравяме, че и Княжево е връзката на цял град, на цяла София с Витош. Княжево и Витош са едно цяло и обезпечаването на транспортната връзка на хората с планината до тук, придвижването им без коли е изключително важно. Така че бъдете здрави. Емил Илиев пише: ставай народе, да видиш чудо невиждано, трамвай в Княжево. Ами така е, стана си чудо невиждано наистина. Една година забравихме въобще как звучи трамвая в Княжево и как изглежда, но ето. Вече е факт, дано да не се наложи да го спрат, дано да няма проблеми в трасето. Искрено се надяваме. И така, светли празници, приятели, бъдете здрави и до скоро!